Здравейте, ще опитам да направя едно видео как се работи с Zoom Аз, което е платформа за осъществяване на онлайн срещи. За целта трябва да си направите регистрация в самия сайт. Желателно е, като работите на компютъра, да си инсталирате и самия Zoom. Точно при първото стартиране на срещата ще ви поиска да си инсталирате самото приложение. За учениците е удобно. Осъществила съм такава връзка. Справят се добре с връзката. Значи, ето това е платформата. Тук имам едно меню и по-точно е тук на митинг с всичките неща. На митинг, виждате, имам една среща, която съм осъществила днеска, и една среща, която е планирана за утре. Мога да планирам срещи или мога автоматично в момента да направя някаква среща. Как се планира среща? Отивам на план на среща, записвам проба, може да напишете описание. Срещата ще бъде на 18 март днеска. Дават ми е за 6 часа, нищо, аз ще стартирам малко по-рано. Тук нищо не пипате. Тук ще ми генерира линк, който ще трябва да изпратя на тези, които искам да покана в срещата. Това, което е важно да отбележа, че не искам да стартирам с видео за мен, нито за участниците. Тук обикновено давам, че могат да се включат в срещата преди да започва излъчването. И избирам срещата да започне с мутирани устройства на участниците. Запазвам си срещата, след което тук пише да копирам поканата. И ето това е, значи трябва да отидат на този линк, така че е достатъчно да копирам ето тези неща. Може да видите, че ето е тук, срещата ми се казва проба. Когато вляза в нея, може да видите, че мога да променям. Тук, което още не ви казах, има, може да записвате автоматично среща с стартирането, и аз не го избрах, защото аз си определих момента, от който започваше урока, за да си записам срещата. Какво ще направим сега? Ми ще стартираме една среща, за да видите как изглеждат нещата от моята страна. За съжаление, нямам как да ви снимам и екран от страна на колегите. Давам старт на срещата. Започва да се свързва. Отваря ми се срещата. Ще ми се отвори с приложението, което ми е инсталирано на компютъра. Питаме дали искам с аудиото на компютъра. Да, няма да имам допълнителен микрофон. И ето това е екрана, който аз виждам. И от тук ще мога да наблюдавам самата среща. И тук отново има момент, в който мога да копирам линка. И сега ще отида в моята пробна стая и ще изпратя на моите колежки линка, който ще им даде възможност да се присъединят към моята среща. През това време да отворим, да видим какво виждам. Ето тук ще си пусна, виждате, този чат. Мога да си мутирам моя микрофон. За сега камерите са мутирани, за да не ме и виждат и да не ме чуват. Очакваме още да видим колко хора ще успеят да ми се впишат в срещата. Ето виждате, в момента Таня Методиева е вписана. Ето тук мутирам, за да не слушам. Виждате, че мога да направя да мутирам всичките едновременно. Тук пише да разреша на участниците да се анмутват. Аз не искам да им разреша. Аз ще си им определям, ако искам с някой да се чуя. Така че в момента в моята стая, видяхте откъде е тук, управление на участниците. Виждате в момента хората, които са се вписали. Така, добре дошла и на Мария в нашата стая. Ето тук може да пишеме до всичките. Видяхме, че успя да се свърже, надявам се, безпроблемно. Значи, ако искате, може по този начин, сме забранили, всички са забранени да говорят и да участват в срещата, за да не създават хаос. Но виждате, че тук мога да пиша до всичките и те естествено могат да ми отговарят. Какво правим сега? На този екран, който виждате при мене, ето това е място, откъдето споделям екрана. Като натисна, виждате абсолютно всичко, което в момента ми е отворено на моя компютър, че мога да го споделя с участниците в срещата. Ето, например, ще споделя
екрана на Chrome, в момента те със сигурност виждат това, което се случва на моя екран. За по-удобно отгоре мога от тук да си изкарам, както виждате, чата, защото в повечето случаи по някой път не виждам дали другите отговарят. Тук сега, понеже не знам дали всички ме чуват, мога да попитам, за да видя все пак. Отгоре виждате къде ми е менюто. Така, виждам, че ме чуват. Така че ето това е нещо, което виждате. Тук мога да обяснявам различни неща на учениците за как да се работи. По всяко едно време мога от горното меню, което пада, да смена какво да виждат учениците. Естествено, това, което в момента аз виждам, те не го виждат. Аз в момента съм споделила екрана в Chrome и затова те виждат екрана в Chrome. Ето, например, искам да споделя. Отворила съм си нарочно една презентация. Покажа всички прозорци. Да, явно имам повече прозорци, които не ми се виждаха. Така че ето е презентацията, къде ми се намира тя. Отварям и я стартирам и предполагам, че в момента всичките участници в срещата ще могат да наблюдават презентацията. Това е един от начините, по който аз мога да си преподавам урока, докато съм стартирала презентацията. И тук сега е момента да им разкажа за урока. През това време отново тук отгоре ще си изкарам чата, за да мога да наблюдавам, ако някой има някакви въпроси. Ако искам да споделя сега нещо друго, да, ето го чата. Ако искам да споделя нещо друго, да кажем, искам да им покажа някакво видео в YouTube, мога да зареда YouTube и така. Тоест, по този начин аз си превключвам всеки един екран, а пък със сигурност да, всички са видяли презентациите. Да, със сигурност виждат папката. Тоест, това, което аз изкарвам в момента като екран и това, което аз отварям, са нещата, които виждат и хората, които стоят от другата страна. Какво още имам, какво още мога да споделям? Като един от инструментите е бяла дъска, така че те в момента могат да виждат бялата дъска. Тук вече е въпроса доколко добре мога да пиша с инструментите, ако нямате графичен таблет. Може би по-няма да ви се получават нещата. Тоест всичко, всяко едно нещо, което решите, може ми един кахут да разиграеме, като аз не съм отворила в момента, мога да отворя кахута, учениците пред екраните да работят с телефоните по въпросите, т.е. едно, че презентирам на дъската. Така че до тук това са основните неща и основните менюта. Когато искам да изляза от екрана, просто давам от тук Stop Share и те вече виждат ето този екран. Ето това е менюто, от което може да натиснете да започне запис и де-факто на учениците след това може да споделите тези, които са отсъствали от самия видеоурок, могат да погледнат всичките неща, които са се случили и да им се дадат допълнителни задачи върху урока. Друго, колежки, искате ли нещо да ви демонстрирам, докато съм още в... А, да, можем да анмутнем Мария да каже нещо, да чуем как звучи. Мария, сподели нещо с нас. Ало. Ето, идеално се чуваме, да. Въпроси имате? Това за оценка ли е, госпожо? За оценка ли е? Може за оценка да го направиме. Много ми хареса презентацията. Нямам въпроси. Добре, сега ще го пуснем видео урока, за да може всеки един да види пък какво аз виждам от тази страна. Какво може да направим? Единственото, което е за приключване, от тук виждате, че има край на срещата. Натискам и пише дали срещата е да свърши за всички. Ето с това приключихме и самият урок.